Илюзии за мен е още от предишните илюзии от 2013. За мен винаги този текст е бил нещо много, много красиво, много ефимерно и нещо, което наистина с някаква почти наземна лекота говори за крехкостта на живота и с чувство за хумор, за много лесния начин, с който можем да изгубиме важните неща в живота си и да се разминеме с тях. И сега продължава да е така, като че на мен ми трябва някакъв път, всеки път си давам сметка, че ми е необходим път, който да стигне до това представление. Тоест, че не е просто да си знам текста, да съм си направила, т.е. да сме изминали някакви партитури, но има нещо в доста текстове на Верипаев всъщност е така. Има нещо, до което трябва да стигнеш по-скоро като дори метафизична мъдрост за момент. Просто така леко да се издигнеш малко над това, в което си ежедневно. Аз харесвам тази драматургия, харесвам този прочит и това представление дълбоко ме засяга, то някакси ме вълнува всеки път. Вярвам, че едно от най-важните неща, ако не може би най-важното нещо е взаимоотношенията между хората. Тъй като един човек сам по себе си не би могъл да съществува, според мен минимум двама са нужни. И това представление по един красив начин ни показва как имаме нужда един от друг. Може би основната разлика между процеса ни преди 8 години и сега беше, че всъщност сега истински се водихме изцяло и само от текста и от всичко възможно, което има в текста. Имахме доста дълъг период на маса, както е така известен този термин, и така имахме дори някакви различни теории, имаше всеки от нас, защото трудно се откриват всъщност. Верипаев така ги е написал тези взаимоотношения, че наистина има неща, които до последно може да не са ти ясни. Просто трябва да тръгнеш по една следа и да повярваш в нея и да видиш дали всичко може така през тази версия да излезе на повърхността. И всъщност това беше може би най-сложното да открием и така наречения отвъд текста живот на сцената. Всъщност физическото присъствие и това, което е паралелно на думите, какво се случва зад тях. Разликата в процесите всъщност през 2013 и сега е, че тогава беше като че ли много по-отворена формата, т.е. много повече лаборатория и много повече
като че ли авторско, което да се доближи до този текст. И като че ли имахме някакви компоненти, като видеото, като музиката, като някакви опити, които бяхме правили заедно, някакси като че ли присъствието ни вследствие на тези неща, тази лабораторна работа, беше достатъчно, за да кажем този текст. А сега различното е, че всъщност текста е основното нещо, до което трябва да се доберем. Не някакви наши натрупвания, не някаква наша атмосфера или наши преживявания, вследствие на което да дойде този текст, а абсолютно гмурване в самия текст. Това, което ми беше нужно, за да започна работа по музиката на спектакъл Илюзии, беше основно да разбера какво искаме да правим музиката в този спектакъл. Тъй като представленията на Младен са много специфични и музиката е действащо лице в тях. За мен специално е изключително важно да присъствам на първа репетиция, първото прочитане на пиесата, тъй като вярвам, че тогава най-добре чувам и възприемам за себе си драматургията. Така и в този случай бях на първите четения, първите няколко репетиции на маса, след това известен период ги оставих, тъй като те имат доста работа да свършат режисьор, актьори, и се включих, когато вече започнаха репетиции на сцена и конкретно започнахме да пробваме вече нахвърляни някакви идеи и да ги коментираме с Младен. Моят процес по създаване на музика, общо взето, той се препокрива за всяко едно представление. Както вече ви казах, ми е много важно да присъствам на първа репетиция и след това, след като се започнат репетиции на сцена, това, което правя, че тъй като аз работя на лаптоп, нося си лаптопа всеки път на репетиция и докато те репетират, аз си работя на слушалки и така хем съм в процеса, слушам едновременно какво става на сцената, като зрител съм в залата и имам възможността да създавам музиката в момента. Тоест, директно това, което ме захранва от сцената, като информация, аз мога да преформатирам като музикален материал. Когато пристигне музиката, когато започне да идва сценографията, винаги нещата започват да стават много по-силни, много повече да ги усещам. Тоест преди това си една груба черна работа. Имаше много хора в предишната версия, които много дълбоко го бяха усетили. Някакси много чувствително им беше това представление. Но може би сегашната тази енергия на публиката от сегашната версия беше наистина неочаквано аплодираща, с някакъв много приятен вайб, както биха казали хората в този процес. Много обичаме думата вайб.